Спорна и щедра 2020 година на всички. Вие сте с първото издание за тази година на предаването Знание БГ. На 6 януари с вас е екипа на БНТ Пловдив. Честито на имениците, да ви е здраво името и да ви носи късмет. Вижте какво ви предлагаме в първия понеделник на 2020 година. 75 години от създаването си ще отбележи през 2020 година Националното училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков в Пловдив. Как да учим с интерес, разказват от клуба за настолни игри за деца в предучилищна възраст. Ученически ансамбъл от Пловдив е поканен да представи България на международния конкурс за фолклор «Звездите на Париж» през март 2020 година. Как е изглеждал първия български календар и кои са 12-те българи, изобразени на новия календар на Пловдив за 2020 година? За финал на срещата ни в понеделник е рубриката, посветена на четящите хора как да четем. В нея доктор Гергина Кръстева ще ни припомни за таланта на Димчо Дебелянов. Днес изпомниме за таланта и несломимия дух и на друг велик българин Христо Ботев. По този повод в цялата страна, както и в родния Калофер, има редица чествания, посветени на 172 години от неговото рождение. Повече за тях може да гледате в новините на БНТ1 и БНТ2 в 12 часа. А сега към първата ни тема в предаването. 75 години от създаването си отбелязва тази година Музикалното училище в Пловдив. Здравейте, казвам на неговия директор Нели Попова-Коева. Добре дошли при нас. Добре дошли за много години. Благодаря за поканата. Пожелавам на вас и вашите зрители здрава, благодатна и успешна 2020 година. Благодаря за поканата и пожелавам също все така с хубави новини да ни радвате, защото благодаря, време... щом усещате нашето присъствие така благодатно и аз ви благодаря за това. Училището отбелязва 75 години. Да ви върна малко в началото на училището. Накратко да ни разкажете така любопитни моменти от създаването му. Така, училището е създадено 1945 година. Първите директори, на които ние сме безкрайно благодарни, Трендафил Миланов, професор Асен Диамандиев и легендарният ни директор Анастас Маринкев. Впоследствие, вече в по-ново време, професор Анастас Славчев, Здравка Колева, доктор Андрей Андреев, професор доктор Илян Комджиев, пак доктор Андрей Андреев, Кунка Панчева и вече трети мандат съм аз. Но всички директори от 45-та година до сега, заедно с нашите учители, ученици, родители, държим за едно качествено образование, от което се вижда от успехите на учениците, учителите и благодарение на подкрепата на техните родители. Много талантливи деца има действително във вашето училище. Голяма част от тях вече са заставали пред нашата камера по един или друг повод, участие в конкурси, различни български, международни, музикални. Колко ученици сега имате в училище? Към момента са 400 ученици от 1 до 12 клас. Вярно е, че интереса не стихва и базата се става все по-малка. Имаме спечелен идеен проект за ремонт на четвъртия етаж мансардния. В момента се изготвя технически и се надяваме през лятото да успеем да направим този ремонт, който ще ни даде още класни стаи, балетна зала, хорова зала, концертна зала, камерни, различни, за да може спокойно колегите да работят и да творят и децата. Имаше един проблем с подготовката на децата в предучилищна възраст, които искаха да учат при вас. Как се реши? Да, реши се. Значи всеки четвъртък от 14 до 15 часа колежките по солфеж се редуват и провеждат тези часове. Мисля, че някъде до 15 април ще ги готвят. След като минат приемните изпити, няма смисъл. 15 деца, те виждат как, защото пак е в къщата на Нена Михлюзова, как е тясно и това, но така... Важно е, че има желание и правите всичко възможно да удовлетворите техните желания, защото в днешно време, като че ли са все по-малко хората, които имат желание да се занимават с изкуство, като стана дума за това, ето едно престижно
така отзнаменуване на вашата годишнина, един диплом. Разкажете ни повече за него. Този диплом дойде в навечерието на новата година от Българска академия на науките и изкуствата и ние сме първото училище, удостоено с колективен член и е във връзка с 75 годишнината. В Българска академия за науките и изкуствата всъщност там са наши професори академици, професор Емил Янев, чийто баща е един от основателите на Пловдивското музикално, тогава е бил член на Комитета за издигане на културно в Пловдив, и академик професор Стоян Караиванов, моят преподавател. Много хубава новина. Надявам се още повече училища, нали, те ще включат във връзка с юбилей, но ние сме първите, за което сме много благодарни за тази. Разкажете ни какво сте подготвили за тази година като програма, като събитие, с които училището заслужава да бъде представено. По принцип, училището е наситено с концерти. Всяка вечер в трети концертни зали вървят концерти, продукции, прослушвания. Но всъщност юбилейният календар, общоучилищните, така да кажа, хубави мероприятия, започваме с 10 феврари, нашия патронен празник. И това ще е концерт на зрелостниците, които ще са солисти на Симфоничния оркестър на Държавна опера Пловдив. Традиция завещана ни от нашия патрон, маестро Добрин Петков. На 18 феврари ще бъде представен сборник от репертуара на Пловдивско брас трио, което включва наши учители, които сега са пенсионери, някои не са живи. Имат желание, връщат се в училище. Да, връщат се, издават ноти, и са много красиви сборници. Съжалявам, че не донесах да покажа, но на представянето, да, ни го опазим в тайна. На 24 март на обед ученици, които композират, ще издадат сборник и ще го представят, и ще го изсвират. Това е, може би, вече трети или четвърти такъв концерт и виждаме, че са много въодушевени. По този хубаво, начин им да давате творят. Такъв шанс. А вечерта да е пролетния преподавателски концерт. Та е вече традиция. На 30 април е балетния спектакъл. Април-май имаме един съвместен проект с едно музикално училище в Женева, Швейцария. Първо нашия оркестър ще отиде при тях, после те ще дойдат май месец. Правим сборен оркестър с солисти. Казахте ми, че за годишната ще пристигнат и от различни страни бивши ваши възпитаници, които много въодушевено са приели тази идея. Кога ще се случи това? Аз понеже по календар карам, да. Бившите ученици ги каним от 1 до 15 юли. Правим съвместен оркестър, съвместен хор и съвместен китарен ансамбъл. Вече има заявки и от композитори да напишат произведения и за солисти, и за хористи. И надявам се, че ще до май нещата. Месец ще много ще ви благодаря за този нещата. Разговор. Така една успешна нова година ви пожелавам на вас, на вашето училище и все повече таланти да раждате както за Пловдив, България, така и за другите страни по света. Всъщност да кажа, че тържественият концерт е на 31 май от 18 часа в Дома на културата Борис Христов. Вход свободен, заповядайте. Добре, благодаря ви още веднъж. Поглед отправяме сега към един друг ученически ансамбъл от Пловдив. Пак поканен е да представи България на международен конкурс за фолклор Звездите на Париж през март тази година. До сега пловдивските музиканти са спечелили множество награди у нас и в чужбина, а техни изпълнения са звучали и в Австрия, Италия, Албания, дори и в Китай. Ансамбъла е организирал благотворителен концерт, с който обаче се надява да събере средства, за да пътува до Франция.
Младите надежди на българския фолклор са ученици от Пловдивското средно училище Любен Каравелов. Там изучават народни инструменти и пеене и са част от ансамбъла Тракийска младост. Поредното признание за музикантите е поканата за участие в фолклорния конкурс в Париж. За първи път отиваме на такъв престижен конкурс, който е с награди и ние трябва да се състезаваме. За мен това е рядък шанс. Чрез благотворителен концерт и базар училището е събрало малка част от 20 000 лева, които са нужни за пътуването и изявата във Франция. Надяват се и на подкрепата на общината. Конкурсната им програма за турнето е специално подбрана. Ансамбъл изпълнява музика от всичките фолклорни региони на България. Във Франция даже сме подготвили фолклорни картини от България. Певиците и музикантите от ансамбъла са гостували в Прага като посланици на Пловдив, европейската столица на културата, а в Пекин са представили страната ни като туристическа дестинация. Имаше изложба на туристически агенти от най-различни държави и страни и ние бяхме така атракцията на нашия български щанд. Страната представихме и по-конкретно фолклора и носиите. И всъщност целта на цялото събитие беше да се привлекат туристи. Много е хубаво, публиката винаги ни посреща с голяма радост, с аплодисменти, много са радостни. Особено и българите, които са в чужбина, също много ни се радват. Репетициите на ансамбъла са два пъти в седмицата, но ще се увеличат заради концертите в Париж. Ние участваме по толкова много конкурси през годината, участия и е нещо велико. Да продължим традицията и да представим нас, училището, Пловдив и България. Музикантите от ансамбъла Тракийска младост са носители и на много индивидуални награди от фолклорни конкурси. Сдружение Децата на България, развитие и бъдеще в партньорство с читалище Захари Стоянов в Пловдив откри първия клуб за настолни игри за деца в предучилищна възраст. Децата и новите технологии пречели това на социализирането и общуването и как настолните игри помагат да бъдем по-близо до нашите деца. Здравейте, казвам сега на Елеонора Георгиева, която е главен координатор на клуб по настолни игри и на Цвета Гочева, педагог. Добре дошли при нас. Здравейте. За много години. За много години. Една успешна 2020 година ви желая. Вие работите с деца, това е особено важно. Те да идват при вас усмихнати, слънчеви и така зареждат и вас с много нови идеи. Като стана дума за идея, как се роди идеята за създаването на такъв клуб? Идеята, честно казано, до настолните игри достигнах чисто интуитивно. Всъщност ще си позволя така да отворя една скоба, в която всъщност е основната причина. Всъщност аз така мога да си определя себе си като човек на усещанията и всъщност първо трябва да преживея нещата, което да ме мотивира, за да тръгнете и за да решите да го направите. Да, да. Всъщност през 2009 година реших да правя, впуснах се да правя собствен бизнес. Имах идеята да създам най-успешния екип. Започнах 8 години да правя какви ли не техники. Страшно много хора минаха през мен, но ви се оказа, че... Не, това е било вашето поприще, най-вероятно. Да. Но всъщност аз достигнах до една, точно до идеята, всъщност какво трябва да правя. И всъщност 2017-та приключих с тази идилия собствен бизнес и се изгради идеята за настолните игри, за децата и за да работим върху мисленето на децата. Как, има ли интерес към тях? Защото забелязваме, че днешните деца интуитивно, сякаш още с раждането си, са веднага готови да сърфират в интернет, телефона, знаят кое копче да натиснат, какво да направят. Да, ние се очудихме, в смисъл такъв, в 2015-2016 година попаднахме, живота ме срещна с доцент Събева от Пловдивски университет. Тогава направихме пробиране на столните игри и всъщност се оказа, че изследването показва в апробирането, че трайният интерес върху сюжета, върху настолните игри мисля, че беше тогава 100% като резултат. Което всъщност така ни... Сега вече го осъзнавам,
че е добър вариант. Да. А какво значи настолна игра? Ясно е, че е игра, която събира всички в екип. Не се сърди човече, може ли да я причислим към настолните игри? Тя е госпожа Цветя, да, случай може да... Разбира се, не се сърди човече. Това са малко позабравени наши игри, които в както нашето детство, в, можем да използваме модерния термин, вие рефрешвате сега. Сега са с по-модерни игри. Много са забавни. Не знам, имам ли право да кажа точно с кои игри не играем. Ами, предпочитам да пропуснем това. Да. Тези, които имате желание, ще посетят вашия клуб. Да, разбира се. С най-голямо удоволствие очакваме ги. Игрите са ни много забавни, които развиват паметта, емоциите, помагаме им да преживеят загубата. Знаем, че такъв тип игри вие правите и в детска градина, да, в Пловдив. Да. Школата. Какви умения развивате, например, при деца с малко по-агресивно поведение или такива, които, да речем, повече предпочитат да играят електронни игри, родителите се опитват да ги отделят от тези устройства? Да, не сме, тъй като ние не влизаме в цялата група, в която е в детската градина. Школата е една избрана групичка от деца, които имат желание да посещават школата. Не сме имали деца с агресивно поведение, но пък имахме едно дете, което имаше дефицит на внимание, трудно се концентрираше и лесно губеше интерес. Родителите осъзнаваха този факт и не се отказаха от заниманията, въпреки че през първата година нямаше много голям напредък, не се виждаше резултата, но още в началото на втората година ние забелязахме много голям напредък в това дете. То започна да следи и да внимава в играта до самия край, да, което на нас ни дава надежда, че когато работим с любов, търпение, с постоянство, можем да постигнем такъв добър резултат и с тези деца. Какъв и се чувстваме удовлетворени. Така е. Какъв съвет бихте дали на родители, на педагози и изобщо на децата? Днешното време е много динамично. Понякога често казваме, че заради работа не успяваме да обърнем внимание на децата си. Да, определено е това. В момента родителството също е един много важен елемент, нали, за формирането, възпитанието на децата. Не можем да чакаме, че учителите в детската всичко градина... Всичко могат да направят. Да. Нали, всички знаем като родители колко сме заети. Нали, и как казваше, иди си играй сега, да, не ме занимава, половин няма час, ли тук нещо. Половин час на вечер. Е достатъчно. Просто сядаме, да, и ще отворя една скоба, нали, да допълня госпожа Цвети, относно не се сърди човечето. Защото ние имаме вариант, че играем, нали, настолни игри, не се сърди човече. Разликата е, че тези настолни игри, нали, които в момента развиваме, нали, школата, там времетраенето на играта е до 10-15 минути. Докато не се сърди човечето, завъртя, да, доста и те почват да губят търпение. Mm-hmm. Тоест, времетраенето... Тоест, вие сте съобразили игрите спрямо поколението днес. Да, да, да. Какво, да, харесвате, какво не харесват. Явно е актуално и всъщност това много ни радва, защото ние 2017 година тръгнахме с 8 деца, говорим в школата, mm-hmm, в детските, да, градини. А в момента са над 100 деца, нали, вече в 6 детски градини. А клуба всъщност, който нали, сформирахме в читалище, нали, той още е много нов, нали, защото ние ноември всъщност, да, положихме, да, нали, началото. Благодарности, нали, на госпожа Геркелова, която всъщност направихме сътрудничество, нали, с сдружението. И всъщност той е дете на школата, защото ние видяхме тези бурни емоции, които децата всъщност преживяват. И всъщност надградихме настолни игри и емоционална интелигентност. Което е много важно в днешно, да, време да обръщаме, да, внимание, да, на това. Абсолютно. Аз много ви благодаря за този разговор. Желая ви успех на клуба. Повече интерес благодаря да има, защото идеята е хубава, благодаря, начинанието е добро и ще помогне на децата да бъдат по-добри и по-възпитани и по-умни, да, предполагам. Благодаря ви. Благодаря ви. Много за това. Поглед сега отправяме към една друга интересна история. 12 истории на 12 българи, свързали живота си с Пловдив, са разказани на страниците на новия официален календар за 2020 година. Някои от героите са родени в града под тапетата, други достигат до върха на кариерата си, пребивавайки тук. Някои от лицата са неизвестни, а пък за други информацията ни е по-оскъдна. Повече ни разказва сега Мариела Хубинова.
Във времената на интернет необходимостта от стенни календари намалява, но ако календарът разказва история в думи и картини, той се превръща в спомен за родния дом. Календарът притежава и една познавателна стойност и това е възможността ние да разкажем за тези по-неизвестни хора. Например, това е Асен Христофоров, роден в Пловдив, един човек, който завършва в Великобритания икономически науки, канен е там за професор, но той си връща в България. Сред популярните лица, изобразени на календара на историческия музей, са митрополит Кирил, Захари Стоянов, Димитър Кудоглу и Магърдич Томасян. Някои от тях, като художника Злати Бояджиев, остават за цял живот тук в Пловдив. Ако пък искате да видите как е изглеждал първият български календар, отпечатан преди повече от 200 години, дело на Цвятко Хаджи Георгиев, може да посетите музея в Панагюрище. Всеки посетител може да се докосне до календара на Велко Королев, който е издаден през 1853 година, но за първи път в български календар е вписан 11 май като ден на равноапостолите светите братя Кирил и Методи. И въпреки, че започваме 20-та година на 21 век, един красив календар, освен да ни помага в ежедневието, може да се превърне в посланик на времето. Можем да кажем, че спокойно, че доктор Кръстева сега е посланик на времето в рубриката «Как да четем». Сега първото издание на Знание БГ за тази година ще посветим на Димчо Дебелянов, един от най-нежните поети на България, несъмнено. Като споменахме за велики пловдивчани, отбелязани в календара, и той е човек, поет, свързал живота си с Пловдив. Да, учил е в Жълтото училище тук. За един кратък период от време е живял Димчо Дебелянов тук в Пловдив и за жалост много труден период за семейството, но оставил отпечатък и в съдбата му, и в творчеството му. Обикновено в такива периоди, какъвто е сегашния, когато току-що сме изпратили старата година и сме посрещнали новата, сме склонни да изостряме малко повече зрението си към миналото, да търсим смисъла му в днешния ден. А в българския литературен и културен календар има традиция да се отбелязват персонални годишнини на живот и на от рождението, от смъртта. Но по-рядко се случва да отбележим годишнини от важни книги. Така е, несъмнено. През 1920 година, точно преди един век, излиза стихосбирката «Стихотворения» на Димчо Дебелянов. Тази книга е наистина важна по ред причини. От една страна, всъщност това е първата негова книга, която излиза посмъртно обаче. Приживе той не успява да издаде своя стихосбирка. Излиза 4 години след смъртта му, 1916 година, както знаем, на 2 октомври той е убит близо до Демир Хисар при река Струма. Книгата е направена в антологичен модел. Димчо Дебелянов е представен едновременно и в развитие, но и с най-добрите си стихотворения. Съставителите обаче са много важни в случая. Това са негови много близки приятели, съмишленици от литературния кръг «Звено», Димитър Подвързачев и Николай Лилиев. Предговорът на книгата е написан от писателя Константин Константинов. Жестът е изключителен. И защото това е един особен дълг пред паметта към свидния им Димчо. Но и защото това е книга, която въвежда и то цялостно Димчо Дебелянов в българската литература и в българската литературна история и създава модели, с които всяко следващо издание после се съобразява. Така, например, едва ли е случайно, че в началото на книгата те поставят стихотворението «Черна песен», «Аз умирам и светло се раждам», което още тогава са усетили, че то звучи като манифест и то не е само за една творческа личност, но за цяло едно поколение. Да. Стихотворението обединени под цикъла елегии, които и до днес познаваме като елегиите на Димчо Дебелянов. Интересът към книгата е неимоверно висок и всъщност само няколко години по-късно паметта за Димчо Дебелянов поражда още една изключителна кауза. Тя е свързана с пренасянето на костите на погребания в църковния двор на Демир Хисар Димчо Дебелянов в родната му Копривщица. Димитър Шишманов дава гласност на новината, че всъщност кръста е паднал, гроба е на път да бъде заличен. Само за няколко години, благодарение на една изключителна енергия, която българските интелектуалци с подкрепата на цели три министерства, на просвещението, на войната, на външно министерство и кръжеца Живо Слово,
во главе с актрисата Невена Буклиева успяват да съберат средства да активизират обществеността в името на тази кауза. Отпътуват за Димир Хисар, намират гроба заедно с брат му, с брата на Димчо Дебелянов и пренасят костите в родната му Копривщица. Това се случва през 1931 година. В църквата Света Богородица в Копривщица е погребан отново Димчо Дебелянов на българска народна земя. Малко по-късно там е поставена и добре известната скулптурна фигура на Иван Лазаров майка. Любопитен момент е, че автомобила с ковчежето, с костите е посрещан навсякъде от десетки хора с почести. В София е отслужена за упокойна молитва. Всъщност сбъдват се като чели и се доказват думите, написани от Владимир Василев по повод на Димчо Дебелянов. Има поети, които, от които се боим. Има други, които трябва да бъдат изучавани. Трети, за които ни е нужна специална настройка, за да ги приемем. Mm-hmm. Димчо Дебелянов може само да бъде обичан. Много ви благодаря за това, че с такава любов разказахте за Димчо Дебелянов. Тези от вас, които все още не са прочели нищо от него, крайно време е да го направят. Наистина невероятно талантлив български поет, който заслужаваше да бъде познаван не само в България, но и в целия свят. Бъдете с нас и следващия понеделник в очакване на нова среща с любим автор. Успешна нова седмица от екипа на Пловдив.